то го прави обикновено оттам като тръгне някакъв. Не мога да се набия статир. Какво правиш? Купая дупка, да мога да го закрепя. Смят. Е, мамица. Чуват се някакви неща. Те пак се чуват. Не ли ги пречи, бе? Не. Ще увели? Отгоре сте застанали като рибари. Да, направо че за кълве. И само, че на дупка се лови е там средата. Яскочи пак. Ти звук ли записваш? Да. Добре, мерси. Там като дойде най-бутално. Смят те. Много нямаш човек към нас, но нямаш. Чай ще първо още един там. Я стой малко да запиши Яскович. Мога да правим жаб. Много малко камъчи и че това се букавали. Аре, хвърлям. Записва ли някой? Смисъл някой ще ще да? Да, не мога да записва. Давай! Точно като по анимацията, някакво панк, цялата планина ще. Тук е много край и... Айде си, толкова ще ми свърши картата. А, не, има ли си? Където хореха, правиха обиколки горе на окото по края. Можеше да ходите да ги снимате как ще